този клип ще видите как да се направим оригами слоница. Ето какво представлява. Нужни материали: 30 см линия, ножица и блоков лист. Нека да започваме. Сгъваме листа по този начин, за да може после като го изрежем да се получи квадрат. Изрязваме излишното. Ако има да се подрязва, подрежете. Това после може да се използва за моя клип как да се направим оригами жаба. Разтваряме квадрата. Получило се нещо такова. Сгънато е веднъж през средата. Сега трябва да сгънем така, че да се получи после хикс. Ето по този начин. Разгъваме. Получило се е това. Този хикс показва къде е средата. И има квадратът ни 4 ъгъла. Трябва да сгънем всеки ъгъл към средата. Ъгъл към средата. Но преди това ще направим нещо, за да ни бъдат по-хубави ъглите. За да бъдат по-хубави сгъвките. Слагаме линията и отваряме ножицата. Връщаме листа както ни е удобно. На мен така. И минаваме леко, като натискаме. Ето. Не се вижда много добре. Повтаряме и с другата сгъвка. Така, вижте колко лесно се сгъва. Нали? Така. Сега сгъваме това навътре. Така. Повтаряме с всички ъгъли. После ще го сгънем с линията и ножицата. Се получи по-малък квадрат. Ще разпънем, за да повторим с линията. Като разпънете, трябва да има нещо такова. След като сме минали, връщаме сгъвките. Така. Това трябва да се получи. Обръщаме. Трябва да имате един плюс. Повтаряме предишната стъпка. Сгъваме ъглите към средата. Натискаме така с пръсти. Натискаме с пръсти.
още по-квадрат. Но този път няма да минаваме с линията. Няма да минаваме. Така. Обръщаме наобратно. Получил се е така един плюс. Но за да сгънем така плюс, трябва да направим по този начин. Както е така, сгъваме двете страни да се допрат една до друга. Ето така. Това е било така. Сгъваме така. И притискаме хубаво. Даже може с малка тъпнати. Сега обръщаме го така. И правим ето така. Както предишната стъпка. Се получи един плюс вътре. Плюс. Сега. Тук е малко сложено. Страните ги забутваме отстрани. И след като направим това, хващаме така. Тук не искаме да се оправи хубаво. Те получи нещо такова. Прилича на нашата слоничка малката, нали? Ето, първаме си пръстите. Може да се доуправи някъде. Това е. Изгледайте и другите ми клипове. Добре, сме.